Здравейте, милички, и добре дошли в канала на Супер Мама 24/7. Днес съм ви подготвила едно видео, което от поредицата с 7 идеи за закуска, обяд, следобедна закуска и вечеря на малки дечица над 1 годинка. Това видео беше създадено в помощ на всички родители, които винаги се задават въпроса какво да сготвят днес и се затрудняват от стандартните неща, които приготвят ежедневно, да направят нещо по-разнообразно за своите дечица. Днес логично е ред да видите и 7 идеи за вечеря. Ако ви харесва видеото и е полезно за вас, ще се радвам да ми подкрепите с един палец нагоре и не забравяйте да се абонирате за канала, за да получавате известие, когато качим мама ново видео с полезни съвети и информация за вашия дом, семейство и градина. Цун-цун от мен! Започваме с натъргването на яйцето, рачешките роца и след това започваме да правим един сос, с който ще скисим мляко, чесън и копър, с който ще намажем и питката от лаваш и след това ще съм направила финни лентички с краставици. Намазвам си първата питка, нареждам всичко отгоре и царвичка може да добавите по желание, надвиваме и вуала! Втората питка е почти по същия начин, само че тук ще използвам само шунка, кашкавал и краставички. И така, вече съм готова. Супата на зеленчукова супа няма нищо сложно, освен да си нарежете наситно всички зеленчуци, да си ги сварите, но тайната е в това, че аз използвам и кормит лук, и зелен лук и си слагам подправките докато се варят. Слагам си масло, прясно мляко, малко сол и пасиран и готово. Тук започваме с настърганите тиклички, вече съм ги рендосала, слагам ги в гевгир и в тази купа ги оставям, за да се изцедят, като тук вече преди да започна да ги обработвам, съм си ги и доизцедила допълнително, съм спомогнала с ръцете, започвам да разбиваме едно яйце, добавяме сол, склитка чесън, копър. Оформяме си кюфтета, като отгоре тях слагаме мъничко брашно, тук малко прекалих, вие по-добре сложете по-малко, за да ви станат по-добре кюфтенцата и печем на 190 градуса, докато станат златисти. Това съм им направила и тараторча за компания, ето ги и тях. Започвам аз с обработка на рибата, слагам я да се задуши на пара. Оттам нататък в това време, докато съм сложила водата да ври, аз започвам да оправям зеленчуците и ги рендосвам на доста по-свитно. Виждате как съм сложила рибата, понеже нямам гевгир, който да е голям и да го сложа отгоре, за да се задушат. След като вече е готова рибата, нарязвам си всички зеленчуци. Започвам да почиствам рибата и паралелно с това слагам зеленчуците обаче да се варят в малко вода, затова и ги нарязвам наситно, за да стане всичко доста по-бързо, понеже аз обичам да работя доста бързо. И оттам нататък почистваме и рибата паралелно с това. След като всичко е сварено и термично обработено, поставяме в чопъра, като сме разбили предварително едно яйце. Към всичката смес добавяме и копъра и мантаноза и блендираме. След като всичко е готово, смляно,
Започваме да оформяме кюфтенца, които след като ги оформяме с ръцете, потапяме и в царевичното брашно. Аз винаги слагам оризова хартия под тавите, нареждам ги и съм готова. Слагам на 190 градуса и докато ми станат златисти кюфтенцата. За компания тук на кюфтенцата съм приготвила и салата от краставички с копърче. Хубаво е да давате на децата доста копър и мазнос, поне така ми препоръча една педиатър. Да нямаме запечени дичица. Това е една от най-простите рецепти. Слагаме първо на котлона да заври вода за спагетите. В това време си подготвям лука и рендосвам си доматито. Правя си едно хубаво пиренце. Имайте предвид, че всичко ползвам от градината. Доста сея и плевя лятно време. Тук слагам масло, лук, добавям малко водичка за да се задушат. Слагам телешкото, след като вече се е изварила водата. След това добавям соса и слагам само единствено бусилек. И добавим кашкавалче и сиренце към спагетите и стават наистина доста добре. Тя много и дъщеря ми много ми харесва. Започвам първо с нарязване на пилешкото на ситно, зелена, морков и лук, за да мога да направя наситен и богат бульон. Така по принцип аз процедирам, когато правя супа или сварявам месо, което искам да стане по-вкусно с богат бульон. Като след това започвам да наситнявам наситно целина, къде без целина за супа, грехота. Картофи нарязвам наситно, наситни малки купченца, морковче, 1/4 лук, просто е много голям и затова така съм го отрязала. В чопъра всичкия лук, моркови, които съм си подготвила за супичката. Вече ми е готово пиренцето, правя го на доста ситно и преминаваме към подготовката и за супата. Слагаме си малко масълце в тенджерка. С мъничко водичка добавям и задушавам картоф, целина, морков, лук и всички други зеленчуци, които се добавят. Добавям си бульончето, с което съм варила пиренцето, запазила съм си го в отделна купичка, съм си го прецедила. И лимонов сок, става доста по-фюжън супата и това не е нещо сложно. И правя застройката с жълтък, няколко капки лимон и кисело мляко, като вече е по-хладна супата. И технически проблем ще ви запиша рецептата отдолу, като се случва всичко.